Здравейте! Днес ще си поговорим за това с кого се конкурират хотелите и дали Airbnb е все още тяхна сериозна конкуренция. Или може би за всеки влак си има пътници. Когато през 2008 година се появява Airbnb, никой не е сигурен дали платформата ще има успех. Да даваш частни номове под наем на туристи, за да избегнат скъпите хотели, е както добра, така и съмнителна идея, въпреки че опасенията приложението да се окаже гениално хрумване и, както знаем, то бързо започва да набира популярност, достигнала своя пик малко преди пандемията от коронавирус. Сега светът отново започва да пътува по-активно, но мнозина не отварят приложението на Airbnb, а отново запазва стаи в добрите познати стари хотели. На запад манията по платформата за имоти постепенно започва да стихва и тази тенденция едва ли ще отмина България. Всеки има различни аргументи защо след дълго ползване на Airbnb и сходни приложения се насочва пак към хотелите, но в основата на отлива стоят все по-капризните домакини. В началото за потребителите беше лесно и правилата бяха съвсем стандартни. Да не се вдига шум от гостите, да не се чупи, да не се мърси прекомерно. Собствениците гледаха на имотите си като на сравнително бърз, но стабилен начин да изкарат пари и почистването и поддръжката на апартаментите не ги притесняваха толкова много. С напредването на времето започнаха да се появяват все по-откачени правила, които се споделят навсякъде из форуми като Reddit или Quora. Потребителите съобщават за изисквания като това да не се изхвърлят дамски хигиенни материали в кошчето в банята ми, къде тогава да се изхвърлят, да не се пие никакъв алкохол в апартамента, да не се сяда на белия диван в хола или пък определена лампа да не се изключва поради незнайна причина. Заедно с това, домакините започват да вдигат таксите за почистване, които вземат извън найема, въпреки че настояват имотите им да са перфектно почистени при напускането на гостите. Други пък изискват туристите да си носят собствени кърпи или дори чершафи, независимо от къде точно пристигат. Или има поне 7 причини, заради които избирам хотел пред Airbnb, пише за инсайдър журналистката Лаура Маками от Сан-Франциско. Като основен аргумент, Маками посочва, че хотелите са по-гъвкави, когато става въпрос за отмяна на резервация по желание на госта и освен това е изключителна рядкост хотел да отмени, ей така нечия резервация. В Airbnb обаче това се случва и въпреки, че домакините търпят санкции, те провалят нечия пътуване, пише журналистката. Като допълнителни плюсове на хотелите, тя посочва наличието на портиер и мястото за съхранение на багаж, ако гостът е пристигнал твърде рано, преди часа си за настаняване. За нея е и незаменима възможността да има осигурена закуска, както и рум сервис на разположение. Бент Линдвал от Торонто, инженер по професия, пенсионер в момента, посочва в Quora още няколко предимства на хотелите, които Airbnb няма как да предложи. Той намира за удобно, че в цената на хотелската стая е калкулирано абсолютно всичко и няма да бъде неприятно изненадан с скрити или твърде високи такси за почистване. Нагледал съм се на всякакви лоши изненади, защото пътувам по света повече от 60 години. Забравете за Airbnb от идеята на хотел, категоричен е Линдвал. И той и Маками са убедени, че платформите за споделен престой губят и едно от най-големите си предимства – по-ниската цена. В най-горещите туристически дестинации Airbnb имотите вече са на цената на хотелите и понякога даже по-скъпи. Разследване на Quartz показва, че в Лондон средната сума, която турист трябва да отдели на вечер за хотел е с $110 по-ниска от тази за имот под наем. Сходно е положението и в Париж, Рим, Берлин и други големи европейски дестинации, където приличен хотел се оказва по-евтин от апартамент под наем. В тази посока се движат нещата и в някои български градове, като Пловдив, Русе и Велико Търново, където цените за споделени нощувки и тези на хотелите си изравняват. Въпреки това е рано да отписваме напълно Airbnb
VRBO и подобните им платформи, които все още имат твърда база от почитатели. Голям процент потребители намират хотелите за твърде стерилни и неуютни и предпочитат уединението на наетите апартаменти пред препълнени с гости етажи. Като минус на Airbnb от Reader's Digest посочва, че на гостите им се налагат да вършат поне някаква домакинска работа, но за сметка на това се сливат по-лесно с местните жители. Имотите под наем дават незаменимата възможност туристите да открият не чак толкова популярни забележителности, които иначе нямаше да видят, може би, ако бяха в хотела. Дават и шанса да ходиш в същите ресторанти и в същите обекти, в които ходят всички останали в квартала, вместо да търсиш трескаво точно какво да посетиш. Наетите апартаменти са по-подходящи и за дълги пътувания, при които човек се изморява от ресторантьорската храна и иска местенце, на което да се почувства поне малко у дома. За момента обаче няма ясен победител от сблъсъка между Airbnb и хотелите и в принципът е за всичко си има пътници. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!